мисля, че беше гениален. А най-гениалното му представление беше неговата смърт. Винаги съм искал да им бъде баща. Как миришеше баща ти? Спомниш ли си? Цигари. Нямах гадже, той нямаше гадже и ти реши, че сме много един за друг. Първо да кажа, че ми е ужасно да говоря за Йоско в минало време. Чай, че ми стана мъж. В него го имаше това нещо, нали, здравеняка, който в себе си има някакво дете, което иска да се занимава с театър. Той е като един вол. Той беше с всички и с никой. И в гърба ми той каза: Роби, някой от нас за последен път са тук. Аз обърнах: Юсифи, шегите понякога са много нелепи. Сутринта разхожда кучето, отива закарва децата, идва тук на представление, после отива на дублаж, после отива на запис, после играе представление, после... Какво е това? Микропример за цялостната ситуация с културата в България. Като го видях така, бездиханен и близките му бяха край него, много се засрамих, защото се засмях. Аз не можех да, повярвам, че той не го играе това. Йоско, скоро пак ще пътуваме. И в крайна сметка така завършва и ничия земя с един човек, който лежи върху мина. Ако стане, всичко ще се взриви и той остава така завинаги.